Жоро Костадинов след Беро Черноморец 3-0. Жоро отбеляза гол днес. Твой коментар за срещата. Първо искам да посветя тази победа на рожденика Памен Липенски и на трябвам контузините Станислав Костов и Мунин. Относно матча, мисля, че от мач на мач надграждаме, показваме все по-добра игра, защитаваме с достоинство името, традицията и историята на героя и това е най-важното. Отбеляза в прегостуването в Бургас, отбеляза и тук. Черноморец е най-лесно преодолим съперник за вас. Напротив, Черноморец, по-моему, не е един от най-стабилните отбори в групата. Просто ние играехме много агресивно, знаехме кога да играем на контратака, кога да задържаме по-продължително топката. Играхме с един, за мен, изключително така голям футболен интелект и това допринесе с печелим стоко битова победа. Пореден двобой без загуба, гостувате на любимец, ще продължите ли традицията? Определено ще дадем всичко от себе си в тренировъчния процес. Надяваме се да го прехвърлим и по време на матча. Нашата цел е, както казах и предни пъти, да показваме все по-добра игра, да радваме феновете и да побеждаваме, да показваме едно постоянство. Окей, мерси, успех! Мерси.